Давайте, уювци! Сега Стой Чубаков с топката. Какъв отчаващ аут от Стой Чубаков. Да видим какво ще направи. О, аут! Валентин Янков. Да видим сега Стой Чубаков. Какво изпълнение? Все едно гледаме Кристиано Роналдо. Крак свободен. Какво спасяване? Все едно Касиас. Сега, пак стойката на Кристиано Роналдо. Матьорската. Така. Браво, точен шут. Но сега, това още му го върне. Не успя. Да видим сега в варието. Слаб удар. Варието. Леко с фамилиарни ченки. Трябва да видим Баков. Какво слабо изпълнение. О, какво спасяване. Баков показва техника. Ужасно изпълнение на Баков. Топката пак си връща в неговото поле. Сега да видим господин Елегантен. Какво слабо изпълнение. Янков с топката. О, какъв аут. Баков. Мрежа, каква мрежа? Сега Баков. Добро изпълнение. Бале. Ужасно изпълнение от страна на Янков. Да е бъд коментатор. На Янков. Оле, коментаторе. Да е бъд това шибано Анди как... Пепин съм. Сега Баков. Добро изпълнение, но Янков не си дава кръчола. Какво аматьорско изпълнение? Сега Баков с топката. Баков, Да Маков. видим. Вау! Какво странно изпълнение от негова страна. Това не беше ли странно? Още по-странно страна. Го снимам да. Аре, Елегантен. Баков. Елегантна кучка. Какъв аут? Бегай. Това е крак, бе. Спасяване на Баков. Дай малко темпо, бе. Баков. Не стана. Какво смешно изпълнение? Баков се стол. Какво смешно изпълнение? Нищо не прави нещо. Бил там, бе? Оле, боже. Аз сектер. Спасяване на Баков. Добър изстрел, но Янков избива късно. Удар. И първи корнер. Сега да видим дали Баков ще вкара гол. Изпълнение на Баков и аут. Да започне да игра с тебе и само звикнеш ще ги бия. Да не снимаш? Снимам де, какво да правя? Янков. Удар. Добър удар, но не достатъчно. Сега Янков. О, за малко да вкара гол. Баков. Бройки се прави буклука. Отболе! Но какъв аут? Сектор. Баков спасява.
Топката иди. Дън, дън, дън. По спасяване. О! Слабо изпълнение на... И сега Янко. Удар. Уху. Но прекалено